Здравейте, аз съм Марти и с моят приятел Алекс ще направим едно клипче за Легото. Мерси и до добре да виждане! Айде, чао! Ох, престани! Държи се като нещо. Така. Може би това ще е първия клип, който качваме. Така. Сега, нека да започнем. Първо, може да видите как ще може да играем с него. Вижте, това са лошите. О, че чакай, претаваш го толкова. Така. Вижте. Вижте, това е единия лош, който явно е шефът. Да, това е, а пък това са вторите двама пазачи, които са лошите. Доста малка армия. Да. Но и нашата армия е доста малка. Тъй, че сега ще да сравнява с тяхната. Сега ще ви я покажем. Така, това съм аз. Аз съм Лойд. Така, това е господин Тревичко. Чичко Тревичко е човек. Чичко Тревичко. Това направо се е като блок. Това е Зейн. И, разбира се, джедая от 80-те. Разбира се, да. Мерси, сега ще започнем истинското клипче. Така. Ча. Та, та. Та, та. Та, та. Чакай! И чакай! Малко. Ети в... Така, сега. И чакай, не говори нищо. Така. Една нощ в едно село. Имало трима злодея, които свали. Имало още трима героя, които също спали. Още четирима. А, да, точно четирима. Така. Но един е бил с чупена гата. Ще започнем от начало, да знаете, няма да ни виждате другия път. Ние ще бъдем тези, които заснемат видеото и казват, като на Финиш Суперстар. Мерси, айде, чао! Така, една нощ в едно село спали четирима героя и трима злодея. Четиримата били все пак от доброто, но тримата били в лошото. И защо този изобто е тук? Стои тук? Век? Има една глава на Спайдермен. Да, която бяла в планината и ти давала супер сили. Точно. Да. Но лошите имали робот, който заснемал през нощта какво правят героите, за да изчислиме неговите слабости. А пък добрите имали едно такова нещо, което било странно, но все пак то било счупено. И така, да, те не го използвали. И така, робота заснемал всичките, които били тук. Да. Сега, героите, понеже нямали къща, били твърде заети да се занимават с геройство. И затова боговете... О, престани! Карл, престани! Добре, съжалявам. Добре. Боговете направили нещо. Просто едно. Така. Боговете направили някакво предизвикателство с скачане. И трябва да е ето тъй. С скачане точно. Така. Но те не знаели, че накрая на това предизвикателство ще срещнат нещо. И какво правиш там? Скри го в камерата. Няма да го виждат. Криго е! О, да, съжалявам! А, така е. Така. И четиримата героя се събудили.
сега започва истинската история, в която ние няма да говорим толкова често. Здравейте! Ора, събудете се! Тренировка! Оле-ле-ле, оле-ле, оле-ле! Айде, трябва да тегаме. Ей, къде тръгва те толкова рано? Някой знае ли, че имаме локи-токи с лошите? Добре, чакайте, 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 окей? А, чакайте. Добре, снимай, снимайте сам. Ама, чакайте. Някой, чакай. Той казал, някой знае ли, че имаме локи-токи с лошите и връзка? Ми да. Кой? Аз знам. И казал, от кога ги имаш? И ти казал, не знам. Не знам. Така. И, защо излита това? И... Така си. Така, това няма да го правим, просто за кем го направим. Тъй. Да. И ръката му падна, много добро. Така. И сега аз губя. Ще спрем клипа. Мерси!